господин Иво Танес. Той винаги почти усмихнат, което може би леко да прави тебе идиот. Да, абсолютно. Значи ние така, нашия отбор сме си така, с къси ръцички, малко такива. Не, ти си по-висока чек от нас. Кажи за медиите сега. Кажи, да. Започвам с това, което Жоро Торнов завърши. Много ми хареса. Въпрос на доза. Жоро, това, което казвам. Ама чуй, какво му питахме? Той казва каква е доза. Сега ще ти кажа. Срещам се за нещо, той точно го под... Така ми помогна за това, за моята теза и за това, което искам да кажа. Лятото, когато се случи нещастието с миньорите, светла им памет на момчетата, тогава всякаква доза, и по принцип такива събития, всякаква доза се забравя от медиите. Насякъде започва облъчване. Всички вече мислят се най-големите идиоти никакви да ни покажат във връзка с това едно събитие. И се започва едно заливане. И всички ние чакаме някоя телевизия, която първа ще спре да ни залива с този проблем и да почне нещо нормално. Смъртта на не знам колко души загинаха тогава вече наистина. Така искаш да кажа, че това трябва 24 часа да се гледа. Атентата в Сарафово. Това е новина. Това е новина. Ние разбираме нещо. 21 век по този безобразен начин да бъдат погребани хора в земята. Аз съм съгласен. Буквално. Аз казах. Когато има няколко часа, в които те биха могли да бъдат извадени живи и медиите трябва да направят съпричастни всички с тази трагедия, която е по вина на собственика на мината. Дали не трябва да занимаваме? Това означава ли според тебе, че трябва непрекъснато часове наред да се излъчва това нещо? Можеш да... Не си прав. Твърдо не си прав. Абсолютно. 10 години убиха в Англия полицайка с нож. Не го разбрах какво каза той. Какво? Трябва да кажеш. При 10 години убиха в Англия полицайка с нож. Стана така неистова истерия, че даваха непрекъснато портрета на полицайката и фоторобота на убийца, докато не го фанаха за 2 дни. Просто да, има неща, които са професионални стандарти. Случай, аз говоря, дори става някаква убийца. Катастрофа. Но, добре, това означава, че и медиите са помогнали да намерят убийца. Така е, но пак той, пак казвам, въпрос на мярка. Въпрос на мярка. Многократно ни търсят хора с всякакви проблеми. Непрекъснато. Те се повтарят, те са едни и същи. Днес ще бъде случай с миньорите. Не бива да се преекспонира. Утре ще бъде в друга. Преекспонирането и смукването от всяка въгъл е досадно. Повярвай ми. Това зависи, защото в случая не съм отразявала това събитие, но си спомням след това от проверките, които бяха направени, че концесионера е имал нарушения. Концесията мисля, че беше отнета. А то се разбра още самото начало. Разбираш ли, започва се да се разчекват неща. Не, сега говори ти. Сега аз говоря. Така че ще ми чакаш. Аз влязах, за да кажа нещо, моята позиция. Имаш възможност да си кажеш твоята позиция. Знам, че си репортер и трябва да... Да, окей. Но сега идва време, октомври месец, началото сме. Да. Сега ще почнат, след някой друг ден, средата почват. NH4-5 грип идва, почва страх страшен. И това е облъчване жестоко. Може да дадеш прогноза, между другото. Не, че идва грипа. Въпросът е, че някой... плаща, за да може тази новина да тръгне за хората, да почна да се плащат да купуват лекарства и ваксини. Това е жестокото. Това е сериозно обвинение. Ами, да, е доказателство за това нещо. Това е много интересна теза. Дай ми ето, ти си репортер. Ти си репортер. Не, още не е. Да, наистина ще говорим, аз ти казвам. Интересуй се да видиш. Интересуй се, ще взима такъв сигметрес. Искам да ти кажа, че не мога да гледам вакцинци. Ваксина слагал ли си? Не сложих ваксина, но изгълтах след това една аптека. Има си такъв, не дей така. Има си момент, който имунната система пада и тя, за да се дигне, пак трябва да прекараш такова така, нещо. Не сме, като доктор, продължавам защо? Напред. Добре. Сега, да. Обаче аз само миналата седмица бях в един хотел. На морето, в Оието. Това вече можеш така да завършиш. Точно така, ситуация. От една фирма бяха там хора, 10 човека, които гледат точно новините, централната емисия. Даваха точно някакви трагични новини и хората, те гледат, аз ги слушам. И веднага започнах, стига с тия негативни неща, стига. Значи негативното ни им хареса. Малко след това започнаха хубави новини. Обаче те същите хора вече не гледаха негативно, почнаха да завиждат на хубавите новини. Тоест няма угодия. Няма угодия. Това ти разбираш ли? В България няма угодия. Започнаха хубавите новини и тия започнаха да гледат това са. Ти пари, а човекът го дава, че помогнал за някакво хубаво дело. Те започнат да му завиждат за това той какъв бар. Разприказва се, тръгвай си. Айде, чао тогава! Нещо искам да кажа важно. Пласкат малко повече. Защото, да, между другото, малко повече. Са малко по, да. Те са оптимисти по душа. Едни от най-великите мислители, хора, писатели, Достоевски, той казва,
търсят човешкото в човека. Дори в престъпление на наказание, това е смисъла. Мога ли да дам пример с престъпление и наказание? А ние търсим и нечовешкото в човека. Да. Само искам да ви кажа как е представена книгата Престъпление и наказание на страницата за книги на 24 часа. Не сега, преди време беше. Студент убива бабичка с брадва. Това е престъпление и наказание, представено по този начин. При това в специализирана страница. Добре, да, искам да попитам нещо. Всички ви попитам нещо логично. Нали те го правят, за да се продават? Нали всички ние работим, за да продаваме? Защо става така? Значи това искат хората. Защото консуматора има нужда да бъде плашен. Той трябва иначе, да чувства значи, коса просто на тегави живота. Агенти, които имат нужда от това. Той трябва да мисли, че купувайки върши някакви правилни неща и избягва едни други неща, които са всички тия опасности, които потребнат навън. Това е елементаризиране на живота, издъвкване на живота. Защото преценката за ужаса на едно събитие ти трябва да можеш да си я направиш и сам. Значи не ми трябва някой, който да каже... Той е умрян, но той, да ако знаете как и той падна и вече тук скъса и вече му се влачи. И съседката... Няма, нали, кажи, не, това не е по принцип, ако искаш да те похвалят в България и си по някакъв начин разпознаваем, единствен начин е да умреш. Това е единствен начин, това не е сигурно. Не, не, не. Това не са обвинения, които са директно срещу вас. Вие разбирате, всички оставаме с... Той ние работим в медиите, нали? Журналистите борават се една смесица, ако ми позволите така малко шашав образ, качамак с профитероли. Разбирате ли, не можеш да извадиш профитеролите без да ги отцапаш качамак. И обратното. Непрекъснато е умешано нещо. И няма как да стане идеално чисто. Въпросът е наистина да има някакъв стандарт и критерий, който да... ти да се водиш от него и да го правиш. Примера, който даде за това как англичаните за 48 часа с помощта на фоторобот са хванали убиеца, обаче според мен е неприложим за темата на това предаване. Защото тогава гражданското общество в комбинация с медиите помагат за хващането на някакъв престъпник. А онова момче да беше нарязал съученика си. Така. А тук едно 12 годишно момче нарязва съученика си и го изяжда. И това не става по принцип обикновено по кварталите. Това е много голям проблем. А изкарано по един специфичен начин почва да звучи за нещо. България като цяло си ядат съученици. Първите жертви на това нещо са самите американци. Те са, много те са най-големите в Америка. В Америка е тенденция някой изрод да влезе в училище и да изтрепа една камара. В България не се случват такива неща. Затова това беше първа новина тогава. Не. Беше преди няколко години. Защото това е много емблематично. Това е спор. Първа новина ли трябва да е според вас това? Или трябва да е някъде в криминалната хроника? Това няма значение дали е първа или втора. Това е въпросът за как тя се представя. Това говорим ние. Ако имаш вестник... И удоволствието на американците е да представят... Значи тая новина трябва да бъде представена в някакъв контекст, а не просто така и по възможност с някаква гадна снимка. Има училище, има семейство. Ние сме го правили социалната... Така съм съгласна, че има много колеги, които пренебрегват всичко това, за което вие говорите. Съм съгласна, че това не е правилно, но за себе си мога да твърдя, както и за Стоян познаваме се много. Да, ме сме работили, не бихме направили това, не бихме описали едно убийство по този начин. Аз, например, въобще не бих пуснал първа новина, това ако съм новина. Дето, господин Торнев, той не е има първа и новина, е убийството. Специално мога първа да говоря за вестника, там, с който аз работя. Целта ни е слагаме само хубави снимки на първа страница, да са красиви. Ако ще са красиви жени... Затова ли никога не съм бил на първа страница на вашия вестник? Да. Да, снимката да е приятна, да не се стане кърлища, убити, заплавени и така нататък. Просто това са... Значи по въпроса за красивото и некрасивото, има ли усмихнати, весели, щастливи, хубави хора извън рекламите? Не. Съществува. В рекламите по всички се изключи. Каква супа! А там са идиоти, защото се кефат на супите и на препарати. Да, да, косата ми, моята коса и така. Това са единствените весели, щастливи хора. Макар и спъргутно щастливи. Те се мисля, че там ти е много бързо им се решават проблема. Е малко аз като е производител и на реклами, това е абсолютно другата крайност. Не, сега има едно много щастливо семейство, което са пълни идиоти.
брат, какво едат? Мъжа е доста глупав. Да. И се блъсва в перфектно изчистените прозорци. И ги нацапва. А те са перфектно изчистени, защото се мият с нещо, което е... А жена му не държи... му се кара, нали? Как ще му се кара? Ето, тя отново подлага да... това нещо на тест, разбираш? Което още веднъж ги сплотява. Но а в вашия вариант... те са абсолютно олигофрени. В техния вариант мъжа се уде... И се размазва. Сърцето. Жената идва и го изтига. Не, не. Идва не прозореца, идва бърза помощ. Идва бърза помощ. Аха да го спасят и той умира. Да, нали? Телевизионен екип, който... А през това време братчето леко дояжда от сестричите. Край на спора. Оставете сега, за да чуем финалните думи на спорещите. Сега гледайте рекламите, които ще ви насъдят песимизъм за месечния бюджет. Така, вие гледате Сблъсък, а ние спорим по темата на САЩ и медиите, песимизъм у хората. Време е заключителни реплики на гостите. Има ли разлика между... Беше най-атакувана, затова ще ти дадем броя. Между дневния ред на медиите и дневния ред на хората. Съзнателен песимизъм струи ли от медиите в България? Медиите отразяват нещата, които се случват, такива, каквито са би трябвало да ги отразяват такива. Всеки един журналист решава по своите етични, морални стандарти как да отрази едно събитие. Фактът, че събитията са песимистични, не се определя от медиите в България, те са такива. А работата на медиите, като ги показват да провокират гражданското общество, те да се променят и да ги няма тези песимистични неща, които са в дневния ред на новините, които дразнят всички вас. Работа на медиите да ги покажат, за да не се случват повече. По диагонал на опонентката. Значи, ако бяха толкова прекрасни медиите, нямаше с един ден разлика да тръгват два сериала на тая тема. И доколкото разбирам, там нещата не са красиви. Също много... Според мен е интуитивно и не, това ще изказвам. Значи, за какво има сериали? За убийци и за медии у нас. Да, но този на Дилов е по-скоро забавен. Двата медийни сериала са абсолютно според мен е показателно, че медиите вече... Че нещо не е наред. Тая дет си вика, нали, мастурбация, дет ти носи удоволствие сам на тебе, вече станала толкова велика, че вече и сериал правят на тази. Това не е родова професия. Журналистиката не е розова професия. По някакъв начин си посредник между злото и нормалните хора. Разбирате ли, целта е правдивост по някакви професионални стандарти. Ама по защо не между нормалните хора и нормалните има такива, хора? Защото има и такива ненормални. И те са по някакъв начин са между нас. И това нещо се случва. Не може да се правиш, че нещо не се случва. Това имам предвид. Добре, де, но трябва да има и нормални хора. Има и те се отразяват също. Поне, има, разбира се, поне 10% от хората са нормални. Аз искам да завърша с един апел към всички хора, които се занимават с медии. Знайте, че вие сте... обществото ви е натоварило с доверието към вас, ви е натоварило с страшна отговорност. Повярвайте, че човек се събужда сутрин не за да разбере кого са убили, а да намери смисъл да живее готино. Благодаря ви, уважаеми зрители. Благодаря ви много, уважаеми участници. Стана според мен много интересен разговор. Сега ще чуем оптимистичната астрална прогноза на голямата глава, пред която предсказанията на баба Ванга изглеждат като вадане на заек от бомбе. Здравейте, българи! Аз съм гигантската глава с гигантския нос и ви съобщавам какво ми говорят звездите за следващата седмица. Баби, останали без телевизия заради цифровизацията, ще налетят да бият Любо Ковачев. Митю Пищова, Папа Жан и Пенка ще влязат в реформаторския блок. Искра Фидосова ще спре Северния атмосферен фронт. Фикрет Фикрет ще направи дует с Дюран Дюран в Баден-Баден. След като се закани, Бойко Борисов наистина ще започне да буди Станишев с SMS-и. Текстът ще гласи: събуди се, бе, педераст! Това ми съобщиха отгоре за следващата седмица. Съборете покрива, нека звездите влязат и във вашия дом. Уважаеми зрители, това беше всичко от нас, големия сблъсък. Единствената конкуренция на Музикална академия по зрелища. Останете с програмата на TV7 и предаването, в което никога няма да чуете репликата: мълчи, ма, жените говорят. Чао, до събота!